вот цигарет. Лохове мишей. Ясно. Поверхню стану на планету. Какво фен ти? Къде го ти? Има някой като ушо. Толкова древни, че не го виждам. Не го виждам. Се едно ланкиди. И пак е ланкида това. Ето биониката да ти разправих. От природата да се научиш как строиш. А, е това да го гледахме. Да. Не беше част. Не го репя. И велкрото е така, де се захваща от него направи. И котешко око е това, де отразява. И блендата на фотоапарата от кото. Бионика, любимата ми наука. Трябва да е така. Опа. Давай газ. Забор газ. О, не, трябва да е така. Газ. Хайде, Кирчо. Те са щупили мене. Ние от час я разбираме за този музей. Добре, че беше ножката. Ма не, то това е грешно платно. Е, тия са правилните.
Ето. У нея са грешни платната. Ари бе. Не е то вързаното. Нище. Що не спира, бе? Да го изключа от контакта. Не знам. Те са имат таймер сега. Това кое?